Male, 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 male. Opa. 5. Da. Mani, mani. Ok, что у нас там тоже оптика. Ну, интересно. За что не съм сложил оптика на снайпера? И защо снайперирам като съм атакър? Нищо, ще се мръдаме напред. Да сложа бейкън. Воу. Има ли някой там вътре, а? А? Имаше там вътре някой. Опа! Не. Това ме уби, бе. Z11W. Това какво е? Да, хеликоптера. Добре.